Член 48 от договора за присъединяването на България към Европейския съюз може да бъде променен. Това потвърди отговор от името на Европейската комисия на запитване от името на партия Атака и Волен Сидеров, внесено на 3 май тази година в началото на тяхната предизборна кампания. По този повод потърсихме мнението на водачът на листата на националистите за евровота доктор Георги Димов. Входирахме на 3 май 2019 година един призив към господин Юнкер, който беше изцяло за подобряване живота на българите. Днес ние получихме отговора, който съдържа няколко много интересни моменти. Един от тях е преди всичко подчертаването, което явно вече и на документ го имаме, че комисарите и комисията храни топли чувства към държавите членки на Съюза, специално България, и нейната всеотдайност и отдаденост по отношение на европейския проект и политиките на Съюза. Да, отдаденост се виждаме постоянно, виждаме и към нашите атлантически партньори, към Европейския съюз, т.е. България защитава своите интереси. Тук обаче идва другия контраст, един друг фрагмент, много интересен, в който се посочва ясно, че не на последно място, в случай, че българското правителство счита, че има основания за искания за промени в основополагащите за Съюза договори, има законово право да направи предложение за това в съответствие с член 48 от договора за Европейски съюз. Ето това е интересният момент. Това, което ние по време на цялата кампания за Европейски парламент настоявахме да се промени Европейския договор, да се изготвят анекси към него въз основа на член 48. Всъщност, вече на документ го имаме, че е реално, а всички политически сили тогава, говорят най-големите системни партии, отричаха и казваха, че това нещо не може да се случи. Тоест, отново се доказва, че България работи против собствения си интерес, че българите защитаваме националната си политика и че България като член на Европейски съюз не пази своите позиции в икономиката, в геополитиката и в геоекономиката. Така че се надявам в този Европарламент, въпреки неговата фрагментираност, въпреки това, че ние изпратихме познатите стари лица, да защитят българския интерес, да променят европейския договор, общия европейски договор и в основа на член 48 за промяна в този договор, да настояват за повече субсидии, за повече евросредства и най-вече за равноправни условия в членството на България в Европейския съюз.